Има миг, в който човекът остава сам с това, което вижда. И с това, което вече не може да понесе. Всеки човек има миг, в който Бог го пита: кой си? Навън страх, кал, кръв, законът на силата. Вътре мълчание, което тежи повече от вериги. Той гледа и разбира, че ако остане тих, става част от злото. Ако съм безгласен, съм повече от мъртъв. Молитвата вече не стига. Расото пази душата, но народът гори. А огънят не се гаси със страх. Дела трябват, а не думи. В Букурещ среща човек, който мисли бъдещето без прошка. Бог не те иска кротък, нито слаб. Той те иска опасен. Нека това бъде моят път. Той тръгва сам, без име, без защита, само с избор. Свободата винаги започва в един човек. Сред хъшовете думите не са нужни. Добре си дошъл, Василе. Имаш поглед на човек с нова цел. Готов съм да помагам, войводо. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако изгубя, губя само мене си. В боя той пада, става, пак пада. И страхът си тръгва, когато няма какво повече да вземе. Той не избра пътя. Пътят го извика. Искаш да правиш AI видеа като тези, които гледаш? Запиши се за курса. Линк в коментарите.